И едно главоболие винаги трябва да се почне от очен лекар. И вече, ако очният лекар докаже, че няма никакъв проблем от страна на очите, вече невролог и ако трябва някакви допълнителни специализирани изследвания. След това честото мигане. Много пъти честото мигане е признак, че имаме някакъв проблем с зрението. Така наречените ечемици. Когато започнат на децата да излизат по-често ечемици върху на двете очи или някакво възпаление, също трябва да се мисли за проблем от страна на зрението. Друго, дечицата може, особено мъничките, които не могат да си кажат какво им е. Ако по-често започнат да натискат с юмруч, с ръчичка едното око, значи може би това око има някакъв проблем. Така че нещата са вече по-големите